Първите занятия на училище България в Детройт бяха през изминалия уикенд. В Детройт има само едно българско училище с два филиала – в Трой и Плимут, където се обучават близо 50 деца. Започна учебната година в училище България Детройт. Тази, както и миналата година, ще имаме два филиала – един в Трой и един в Плимут. Очакваме около 50 деца през учебната година. Имаме нови първокласници, всичко е готово, учебници. Учили сме финансиране от МОН, за което благодаря на българското правителство. Имаме няколко спонсора, които помогнаха първи учебен ден. И така, гледаме към една успешна и щастлива учебна година. За четвърта поредна година училище България Детройт отвори врати за учениците, желаящи да посещават училището и да изучават български език и литература, музика, танци, роден край. Кратка почивка, която се надявам да е била добра и вълнуваща за всички. Отново днес на 14 септември тук в Трой и 15 септември в Плимут ни събира училищният звънец, за да продължим с нови сили и ум онова, което ни довърши танци, традиции, обичаите. И това, което мисля, че е различно за нашето неделно училище България от традиционните училища в родината ни. За моят рожден ден мама ще ми даде голяма къща. Не, къща, но... Мама! Я да видим какво има в чанките. Назичка, моливче. Какво имаш? Телефони? Да. Ах, че сте сладки! Браво! Най-малките ученици! С топла питка в ръка, децата от филиала в Трой отидоха по класните стаи. Тази година има 4 паралелки. Подготвителна, първи, втори и трети клас. Децата ще изучават български език, роден край, музика и народни танци. Вече втора година училището в Детройт работи по постановлението на Министерския съвет за училищата в чужбина и получава финансиране от България. Така всяка година се закупуват необходимите учебници и народни носии, наемат се помещения и се заплаща труда на учителите. Другата част за финансирането на училището се осигурява от родителите, дарения и концертите, организирани от Българския културен център. Специално за първия учебен ден, децата от Плимут бяха научили кратки стихчета. Майката на една от децата, Мария Иванова, беше направила красиви картички с логото на училище България. Ваня Георгиева, учителка по български език, сподели, че се възхищава на децата, наследници на Паисий Хилендарски, които макар и далеч от родината искат да учат български език. Похвално е, че родителите им всяка седмица отделят от свободното си време и ги водят на българско училище. Мишо, готов ли си? Айде да седнете вече и да видим имената на всички написани. Шеше, ама, джо, акюм е би. Защото съм сигурна, че лятото беше слънчево за всички. Ето тук, Жани, извади се жълти. Леле Даниела прави филм с нас. Да, тя прави филм. Земята, за която учим, и дъжд свежи, и жега жалия,
И тя за нас е най-прекрасна и носи името България. Наведе училище Добри Муза, пейзвам те с ясен глас. Пораснах в детската градина, а днес съм вече в първи клас. Това беше кратката програма, която подготвиха учениците на училище. Как се казваш? Яна. Къде отиваш днеска? На българско училище. Ти обичаш ли българско училище? Да. Оле, ти много хубаво говориш български. Мерси. В кой клас ще бъдеш? Първи. Добре дошли в училище България. О, супер. Браво, ти наистина можеш да четеш. Браво. Ами успешна учебна година. Паня Георгиева. Ти кое обичаш от българското училище най-много? Децата, естествено. Колко години преподаваш в България? В училище България? В училище България това ми е трета година. Клон Плимо, естествено. Три години училище, това не е ли много? Никога не е много. Едно училище е безкраен процес, вълнение, емоция, страст, любов. Благодаря от името на учениците. Успешна учебна година. Благодаря.